младежки център беше нещо като пристанище. Втори дом. Това е място, на което можеш да намериш уют и споделеност. Място, което те учи на толерантност и споделеност. Благодарен съм за всички, които срещнах там. Бъдете здрави и вдъхновени. Тошко. Здравейте, познати и непознати ентусиасти от Младежки център. Честит рожден ден! Достигнахте щастливите 20 години от началото на създаването, през всички инициативи, които са били организирани до сега. Искам да казвам се Мартин Минчев, имах удоволствието да бъда част от Младежки център като доброволец и като работник и да видя какво значи да си доброволец и да организираш инициативи и да правиш света по-добър с хубавите неща, които се случват покрай теб. Искам да поговоря малко за това какво беше за мен емоцията Младежки център. Представете си една кутия пълна с бомбони. Най-хубавите и вкусни бомбони. Събрани всички вкусове от света. И когато бръкнеш да не знаеш какво те очаква като приключение. Това беше и Младежки център. Всеки ден нови емоции, всеки ден нови лица, усмихнати млади хора. Също така искам да спомена, че част от Младежки център бяха Марти и Яни, които си спомням с скръб на сърцето, защото те вече не са след нас. Но и много други хора, които ще се радвам да видя скоро, така че на младите доброволци искам да пожелая търпение, усилие, позитивност и желание за промяна. Защото с всяко нещо, което правят те всеки ден, могат да направят света по-добър. Мамо, какво е за теб Младежки център? Младежки център за мен е мястото, където срещнах много приятели. Мястото, където станах много по-уверена в себе си, научих много неща. И най-вече мястото, където съм се чувствала значима и полезна.